Внимание! Младост 2. Сега ще ви покажа един уникален тристаен апартамент със статут на ателие от 111 квадратни метра. Вау! Каква всекидневна сала! Просторна и светла. И продължава с кухнята. Напълно оборудвана, модерно обзаведена и с мебели от ендир. А хладилника? Не питайте. Огромен е. Балкон номер 1. С навес и с гледка към парка. А сега е ред на двете спални. Спалня номер 1, подходяща за детска или за гости. 2 легла, простор, светлина и бонус балкон закрит и с уникална гледка. И спалня номер 2. Отново много светлина и с гледка към Витоша. За къде сме без голямата баня? Туалетна и с душкавина. Опа, заето! Има и втора туалетна с пералня. Апартаментът е напълно обзаведен с модерни мебели, електротехника и на всичкото отгоре е след ремонт. На 50 метра от Младост 2, на пешеходно разстояние от автобусно спирки и метро и в непосредствена близост до парка. А цената? 293 900 евро. Прекрасна за този уникален апартамент. Любомир Райков, Remax Alliance. Обуйте с пантофите и ми звънете за оглед.